Здравейте всички от YouTube и VBOX. Само аз си сложа слушалките един момент. Ето, сложих си слушалките. Само се сложим микрофон. Така, хора, сложих си микрофона. Днес ще играем Кунджу Баланг Джублик Блук Блак. Да, така да свършихме предишния епизод. Днес ще минем плей. Мислим да минем цялата карта. Имаме 10 минути да я минем. Погледнете. Погребение! Погребение! Не са, както аз си го мислех. Където сме на Калян. Той не знам къде отиде. Нещо си на работа. Не, пак ли фейлуейва? Без фейлуейва да моля. Но какво се прави? Дата и карта имаме 20. Нека за една минутка тук в играта трябва да я минеме. Не знам. Мала е фейлуейва. Аз казах без фейлуейва и... Благодаря, късмет. Много благодаря. 2 фейла. Мале, дано никога... Това е първи рунд, хора. Представяте ли си? Първи. Фейл ме още много. Още... Ето. Имаше 11. Сега не ще погледнете това. Не! Ще спра клипа тук. Така, хора, мина го. О! Моя късмет да се сбъдне. Да го мина едно както хората. Да, не фейлвах много пъти. Да, не върнах се само това да не си привали там тук картичката. Искам да ви кажа, че сложила съм линк, който не знае и който се чуди. Може да видиш само в описанието, ако не знаеш какво е. Това е така да натиснеш линка, който не знае какво е линк, сега ще го линка е как се казва играта, но аз пиша игра, за което не се слагам и в описанието. За да се някой да ми каже, ти да сложи линк към играта, която тази игра не ти знам клипа, много ме е интересна и аз докато не се пешкират. Първо в минато. Супер, ще спра клип. Не, добре. Така, минаваме към... Не, няма играем тази игра. Ще играем. Да, сега ще ви кажа как се казва. Чакайте, спирам клипа на пауза. Така, хора, върнах се. Само трябваше да пренапиша заглавието. Да видите пред последното инво, ще умеем с него, понеже да видим дали ще сме на клипа. Мале, със сигурност. Да. Вие ще ме оцените, ако съм нуб, ако съм про, и вие ще ми кажете, ако съм пълен нуб. Погледнете той какъв джумп има. Тя фейлуера. Това е едно ада дизентон. Това е ада, по-бавно набира. Такова. Това е зенторното.
който не знам какво е. Турисимо и такова. Турисимо и зентовно. Има такава по-интересна. Да, гледате като начало и той каза как се казват. Не, фейлевър! Първи фейлевър за сега, но имаме още много да фейлваме, което това не трябва да става. А ако станали, лошо е. Не знам сега тук дали ще стигнем на стачката. Аз ще първи такива левели са не случат толкова много големи и мога да минам колкото искам за това. Не ми пречи, тук не искат. Бързо отива. Имаме 30 чекпоинта. Или по-малко 32. Ето тук помня, че умаряхме. Да, не ни остави луто. Да помогеше да ти оставя труп и да имаш такова. Сено GTA Online, да кажем. Предизвикателство, оръжия. Ще е много ясно, не само да бим, да може да се всички да си даде ръчета, вземаш, убиваш, там да се кръщаваш. Но не знам Кинг, аз знам кой е създател на тази игра и това е Римонт. Този не е ютубър, този е създал тази игра. И имам много възкарпа, че му дай да даде тези всичките неща. Аз просто се чувам, аз създател не е шеф, а един друг. Предадем, че аз съм гледал на снимки, той ми е гледал толкова да се замърда. И аз съм казал, че в мен каза да се това. Да се и GTA-то е създал, но повече Майнкрафт обича да играе. Да се даде тома гър хора, да не е това, което си мисля. Още един ти. Але не. Една минута да уведе добре. Да внимателно най-гър. Защо? Тук не знам, трябва да има нещо кажу. Искам да забравим мамо, защото сега аз си фана видео, не излизам с въртането. Не може да имате върта, поне че е там, не е там нищо. Със себе да бъдеш, където да свири. Не си никак да има такова ето, но се което да ми така не иска да кое ще случи. Ало? Какво? Аз я нямам. Ми играя сега и снимам клип. Така хора. Тук до тук ще спра клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се.